Здравейте, аз съм Ангел от Bosch. В днешното видео ще ви представя страхотният нов циркуляр GCN254D. В сравнение с стандартния модел GCN254 без буквата D, тук имаме една допълнителна буква D, което означава изтегляне. Благодарение на изтеглянето имаме капацитет на рязане до 310 мм. Циркулярът е оборудван с диск 254 мм. Има двоен наклон и скосяване, ограничител на дължината и е оборудван с лазер, показващ линията на рязане, за да се постигнат най-точните срезове. Нека го пробваме. GCN254D има ергономична централна транспортна дръжка, с която може лесно да се пренася до работното място, като се държи с една ръка. На работното място сме. Монтираме от лявата и дясната страна разширението на масата за рязане и го закрепваме с фиксиращ винт. За да фиксираме необходимата дължина на удължителя, затягаме затягащия винт. Монтираме лявата и дясната регулируеми релси върху фиксираните ограничителни релси и я закрепваме с затягащия винт на ограничителя на дължината и след това поставяме винтовата скоба. Опорите за детайли могат да бъдат прикрепени към инструмента с помощта на гъвкава система за вмъкване, позволяваща различни опции за разширение. С ограничителя на дължината на водещата шина можем да зададем фиксирана дължина за прецизни повтарящи се срезове. Функцията за ограничение прави многократно повтарящи се срезове много по-лесни. Удължителната греда може да се използва за допълнителна опора при рязане на дълги детайли. Удължителните кутии могат да се закачат и отделят и поставят на различни места. Новата система за затягане на винтова скоба е подходяща както за вертикално, така и за хоризонтално затягане. Когато детайлът е плосък, затягането отгоре е по-подходящо. За квадратни и по-високи детайли скобата може да се раздели на две части и да се захване отпред. Не забравяйте да използвате торбичка за прах или да свържете прахосмокачка, за да минимализирате замърсяването. Сега можем да опитаме първото си рязане с лазерна индикация. Включваме лазера, което ще ни позволи да постигнем високо прецизни срезове благодарение на ясно видими лазерна линия. GCN254D е с капацитет на рязане до 310 мм благодарение на функцията с изтегляне. Чрез разхлабване на заключващия винт активираме плъзгащата функция. Тук виждаме ограничители за скосяване за предварително зададени ъгли. Натиснете бутона за заключване и след това можем да използваме предварително зададени ъгли от опциите от 45 градуса, 30, 22,5, 15 и 0 градуса или да изберем необходимия ъгъл на скосяване и да го закрепим с бутона за заключване. Сега можем да създадем скосен разрез между 47 градуса ляво и 52 градуса отдясно. Капацитетът на рязане при настройка от 0 градуса е 90 мм в дълбочина и 310 мм в широчина. Капацитетът на рязане при 45 градуса настройка е 90 мм дълбочина и 210 мм широчина. Отстранете левия и десния регулируеми ограничители преди скосяването. Чрез повдигане на заключващия бутон, ъгълът на наклон може бързо да се промени и стандартният ъгъл на наклон може да бъде избран с помощта на ограничителя на наклон. Имате предварително зададени три стандартни ъгъла за накланяне на 45 градуса, 22,5 градуса и 33,9 градуса вертикално. Скалата на GCN254D е проектирана за двойно регулиране на наклона в диапазон от 45 градуса наляво и дясно. Капацитетът на рязане при настройка на наклон 45 градуса е 45 мм в дълбочина и 310 мм в широчина. Чрез преместване на ограничителя на дълбочината и регулиране на винта на ограничителя на дълбочина можем да изрежем канали според нуждите. Сега нека сменим режещия диск с диск за рязане на алуминий, но първо се уверете, че инструментът е изключен от електрическата мрежа. Както можете да видите, чисти и прецизни срезове могат да бъдат постигнати дори и върху алуминиев материал.
Нека обобщим накратко. GCN 254D е подходящ за всички, които държат на прецизни срязове и искат да имат мощна машина, с която могат да режат различни материали. Освен твърда и мека дървесина, тук може да режете ПДЧ, ламинирани плоскости, а с подходящия консуматив може да режете цветни метали и алуминий. Доверете се на Bosch GCN 254D и няма да сбъркате. Благодаря ви за гледането и до следващия епизод в нашия YouTube канал Bosch Professional България. До нови срещи!